Не съм кон. Кон си? Не съм кон. Кон си? Добре, де. Сега. Ето. Ти си ночо. Знам. Така. Айде да оцеляваме. Пускаш ли го? Да, пуснал съм го, бе. И здравейте хора, аз съм Impossible и при мен е Ван Дим, който се направил на нощ. Така. Яй, че се направи на нощ. Сега ще оцеляваме. Айде оцеляваме. Ще взема малко дърво. Хора, някой друго си има, бе. Си досадника си. Това е Ван Кон, в смисъл има един плагин, дето се е направил на нощ. В следващите епизоди ще ви го покажа. Така. Колко дърво имаш? За сега 3. Аз 4. Това е първи епизод от нашето оцеляване. Сега ще засеча 10 минути, 15 минути обърх. В смисъл клиповете са по 15 минути, защото HyperCam, самата програмка, с която правим клиповете, ще ви дам в описанието, не качва повече. В смисъл много стават тежки и не може повече. Аз вчера като снимах и с HyperCam и съм си направил време от 15 минути и съм си легнал и съм забрал да го спра и сутринта виждам 25 часа. Това на телефона. Омага. Сега ще дам всичкото дърво да строиш къща. Вече имам колко Аз ти дадох малко. Аз ти дадох всъщност доста. Доста. И няма начин как тебе да те направя на нощ. Няма да искаш да се направиш на нощ. Къде си нощ? Ванком. Да. Къде си, бе? До езерцето. Виждам те. Къде? Ето е нощ. Ето, прави къща някаква, ще събера още дърво. И ще потърся овце. Ням. Сетни спаун тук, спаун. Окей, де. Само да направя пода. Ти да не използваш... Какво? Нищо. Сега ще наблюдавам, само ако направиш с World Edit. Не прави с World Edit, чули, бе? Мицов? Да. Добре. Не, бе, махни го. И какво направи са? Нищо. В момента труша пясък. Че става нощ, бе. Ние букуци ще дойдат. Мангалски овце няма. Дупка, фък. Така. Това е било полуостров. Мисля. Мислиш ти? Не знам. Ти викаш, това е било полуостров, аз викам. Мисля. Нещо интересно в Даскал. Нищо. Ивелин, с кой се движи като мен ме няма? Правиш люц на всички. Ама смисъл с Петю ли? Ходи по коридорите, такива работи. Не, с никой не съм го виждал да ходи. Той май не говори с тедитата. Извинете, ютубъри, че си говорим тук някакви. Ти имаш ли Yu-Gi-Oh, бе? Yu-Gi-Oh на кампа? Да. Не, нямам, но... Се изтеглиш да играем. Но иначе знам как да... ще си го изтегля аз знам как да играя. Той Yu-Gi-Oh, кой не знае как се играе. Прави тази къща по-бързо, бе. Като не ми даваш да ползвам World Edit.
Добре, дай ми дървото половината, елай ми го дай. Значи. Ночта. Е, Лигня. Ай, умри, бе. Ноч. Ей, кой биеш? Аз съм създал играта. Ти си създал... Да не стана Хими лудия, вате. Кой? Хими, не го ли знаеш? Това баш пича. Аре! Аз ще се върна още малко дърво. Баси мраз да е нощ. Спаркон. Това е първото ми видео. Поредицата се казва Спонк. Чули бе? Добре. Спонк. Мислих го една вечер и много яко Спонк някакво. От Спонж Боб. Така се казва поредицата ни. Спонк. Вече снимаме 4 минути. Аха. Моя хронометър, всичко може. Имаш хронометър. Той е на телефона, бе, умен. Телефон. Ама тук никакви зомбите ли няма? Не знам. Има някакво... има скелет. Fuck you! Убий го! Ноч! Не, аз не съм създател? ноч. Аз Пате, съм за ти. какво си мен, бе, ей? Ще те пребия. За какво си мен? Махни се, бе, циганин. Амичка да ти става. Сега те отепах. Ей! Не ме трепай. Добре. Стани си, Ноч! Добре, ставам. Значи, аз съм зомби. Аре, бе, какво ти ли гавиш? Добре ли? Нямам дърво. Аз я. Сега ще спомня дупката. Гледай го от циганина. Кой? Ти! Аре, ставай някакъв. Къв си последно? Сега. Ще се променя на каквото искам. Сега ще кажа. Избрах си. Фу. Iron Golem. О, мъгъ, бе! Аре, ставай Ноч. Не искам нощ. Добре. Ще стана. Айде да покопаме. Сега ще направя по една кирка. Кой си са? Едно зомби те бие, да ти кажа. Ми убий го, умен. Бие го. И в момента съм Хиробрайн. Добре, стой си Хиробрайн. О, за това зомби зад тебе. Фък ю. Убий едното, Удря ми Ма, двете. Много си умен. Забравих да сложа сет спаун. Аре, сетни го бързо. Ей сега. Бързо е. Чакай, че ще ме убие и мен. Бързо да убие, пиши сет спаун. Ван Коп. Сетна ли го? Да. Добре, дай ми да късни 2 меча. Запуши тази дупка да не влизат. Циганите. Така. Бати яка къща от тъфа. Пак го на спарко. Аре, добре. Ево. Аре, ево. Нати меч. Абе, не ме би мен, бе. Абе, за какво ми стане меч? Аз ти казах киркавата пак. Не, меч ти казах, извинявай. Много съжалявам. Прости ми, представяш ли ме? Да. Направих една. Добре, дай ми една. Да, ще копвам, защото мога по-добре от тебе. Чакай, сега ще направя втора. Как можеш да убиваш Хиробрайн?
Оф, де се спълнах? Пиши спаун. Spawn. Welcome to spawn. Ти се спауна на старото ли, бе? Да. Това, извинете, това не е старото оцеляване. Ам. О, как е пишно те кълнах. Зомби. Значи. Ти ги убива и аз ще купам. Това... Дали ако се дегизирам като зомби, няма да ме бият? Не дей пробвай. Чули, бе? Добре. Умен. Иван умния. Ще викам Иван умния. Което не е въобще вярно. Умен съм си. Това е умен. Колко аз съм. Толкова съм умен, че сега ще ям гнила плът. Не съм гладен. Fuck you. О, верно не ме бият. Пука ми. Бият ме. Значи. Иване, какво правиш, момче? Нищо. Излязох. И ми трябва дърво. Оправи си слушалката. Тя си е наред. Добре. Малка ти, бе! Не, бе, мамка ти! Зомби! Убий го. Две! Някой е направил бутон. Къде е зомби? Зомби. Убий. Гори. Не ми пука. Колко време стана клипа? Сега ще кажа. Чакай. 10 минути. Аре, спирай го. Бе, още малко. Аре, спирай го, ти казах, бе. Окей. Това беше много смешно, че не гледахте. Аз бях Impossible. Това беше Банком пака. И... Чао.